Навлизаме ли в дългосрочна политическа криза и чия е отговорността, ако отидем на поредните предсрочни парламентарни избори? Питаме политическият анализатор Слави Василев и политическият пиар Нидал Алгафари. Добър вечер, господа, и добре дошли. Добре заварили. Започваме с това. Чия ще бъде отговорността, ако не се състави кабинет първо към вас? Според мен ще е виновен така нареченият суверен. Той си ги избра такива, той направи такива цифрите и такива групите, така че да са несъвместими, да не могат да се разберат, така че аз не виждам кой трябва да е виновен, освен народа. Какъвто ни народа, такива са ни избранниците. Така че ако някой трябва да виним, трябва да виним народа за този избор. Господин Василев? Според мен е първата политическа формация, която не се показва с много консенсусен подход, която се държеше доста надменно, която отказа принципни разговори, пък не само принципни, но и отказа да направи очевидното, когато техният кандидат за вътрешен министър Петър Илиев взриви медийното пространство. Те казаха винаги, ние няма да навлезем в разговори, преговори. Такова е нашето решение. Като не го подкрепят другите, другите са отговорни, предатели и така нататък. Смятам, че това е неадекватно, това не отговаря на представите на българските граждани, които са гласували не само за Има такъв народ, но и за останалите партии от протеста, и хората очакваха да има правителство. Няма да има правителство заради господин Тошко Йорданов, който очевидно, сигурно човек има много качества, но за политик според мен не става. Така че отговорността ще бъде тяхна и резултатите на избор ще покажат дали съм прав или не. Може би хората може и да харесат такъв тип поведение в Народното събрание. Мен това би ме учудило много и да ги изберат наново, не знам. Категорично не отиваме към поредните предсрочни парламентарни избори. Има ли шанс третия мандат? Според мен все още има шанс и втория мандат. Независимо, че всички така сочат неща, че ГЕРБ ще го върне. Борисов каза, веднага го връщаме мандата. Показваме си хората пред президентството. Да ги показват. Въпросът къде седи голямият въпрос? На предишните парламентарни избори се видя, че не може да се оправят. Там трябваше да се обединят, да намерят някакъв начин да разговарят поне партии на статуквото или на системните партии. Добре, отидахме на втори избор, за които се похарчиха едно голямо количество пари. Същото се случи. На третите избори ще се случи пак същото. На четвъртите, петите, шестите се случва пак също. До момента, в който не проумеят, че трябва по някакъв начин тези хора да се съберат и да разберат какво е това нещо, което можем да направим добро за тази държава, да преглътнем егото, Бойко да преглътне неговото, Ахмед Доган неговото, Нинова нейното, Христо Иванов и да намерят някаква формула, която да е, може би странна, може би различна, но това да е начин. Да се продължава да се живее на основата на някаква омраза, на някакви конфронтации в парламент и на улицата, според мен ще ни карат само от време на време да си правим избори, т.е. на всеки 3-4 месеца да плащаме по 100 милиона. Май далече вървим от това преглъщане на его и консенсус в името на народа. То нали, стремежа на хората, които излязнаха да протестират миналата година, е да сменим модела на управление. Тъй, че Борисов едва ли му трябва да си преглъща егото, той егото му отдавна е разбрал, че не върши кой знае каква политическа работа и със сигурност формулата не е да се разберат, така както господин Алгафари каза, защото то, ако това е формулата, ми дайте да ги пращаме те хора в Народното събрание, да им подпишем един празен чек 50 години да седат там и ние да не се занимаваме с избори. В крайна сметка изборите са процес, който кара гражданите да припознаят този или тази от политическите формации, които най-добре изразяват волята. Волята на българските граждани очевидно е промяна. С третия мандат може ли да се случи според кабинет? Според мен при така разположените сили в Народното събрание, диалогът, който се води до този момент и абсолютният банкрут на добрия тон между партиите на протеста ще направи така, че третия мандат е невъзможно да бъде реализиран и всички, не само аз, всички наблюдатели го казват, че очевидно отиваме към нови избори. Единственият начин да се реализира той е господин Тошко Йорданов да направи крачка назад и да подкрепят правителство, предложено от друга формация. Нещо, което ми се струва, че е много малко вероятно, защото това би било
Те са категорични от Има такъв народ. Да. Господин Алгафари са категорични. Казаха, няма да подкрепим нито един кабинет. Не харесваме служебния кабинет, а всички партии предлагат в някаква степен да се възпроизведе служебния кабинет като редовен такъв. Независимо от това, трябва някой да хвърли мостове. До тук видяхме до всички, момент, които не горят мостове. Видяхме Тошко как гори мостове. Видяхме Татяна Дончева и Майя Манова как горят мостове. Видяхме и Христо Иванов как гори мостове. Видяхме и Бойко Борисов как гори мостове. В един момент трябва някой да го спре това нещо. Как ще го спрат? Като решат, че няма да участват големите политически фигури тези формации, а ще намерят някакъв вариант. Иначе, да, вярно, че са излизали някакви хора да протестират, но тези, които протестираха, бяха колко? 2000, 5000, 10 000, 100 000 бяха. България са 6 милиона и нещо. Не мога да твърдим, че всички са протестирали. Мога ли да възразя? Кажете. Дори да са 100 000, те бяха доста повече от 100 000. Самия факт, че това е активна гражданска позиция на хора, които отиват на площада, това не означава, че останалите 6 милиона и са на друго мнение. Това означава, че останалите 6 милиона не са могли да излезнат на този площад. А тези, които ги представляват в момента, показаха го в Народното събрание. Добре, господин Василев. Тези, които ги представляват, представляват ли ги добре в Народното събрание? Защото част от тези хора бяха на протестите, сега са в Народното събрание. Абсолютно легитимен ви е въпроса. Първата политическа сила смятам, че не представлява достатъчно добре тези, които са ги гласували, по простата причина, че хубаво искаш да обърнеш страницата, Борисов. Хубаво, промяната е наложителна. Те дори по политики се разбраха какво трябва да се направи. Съдебната реформа и актуализация на пенсиите. Всичкото това е част от тъй наречената промяна. Но трябва да има правителство. Ти не можеш само да седиш в Народното събрание да кажеш, абе, ние сме първа политическа сила или ще се съобразите с нас или не. Парламентарната република изисква диалог. Властта се ражда посредством консенсус. На Има такъв народ това не им импонира, защото те не са свикнали много-много да си делят думата с други хора, но вече не са в полето на 7-8 ТВ, вече сме в Народното събрание и там ще трябва очевидно да влезнат в този режим. Ако не влезнат, те ще се срутат. За какъв диалог говориме? За какво говориме? След като тези не могат да диалогират с другите, Христо Ивановите хора казват, ние с ГЕРБ никога, и с ДПС никога. Майя Манова казва, ние няма говорим. Видим ме цока, че никой не иска да говори с никой. Между кой и кой да стане този диалог? Как да стане? Между защо партите, в един момент определяте, че определят се някакви две формации, че са на промените, присламчвате към тях Слави Трифоновите хора. Те никога не са били на промяна. Те не са били по протест. Те не са интересуват от тия протест. Ще ви възразя, не е верно. Възразете колкото искате. Да, видя ги хората на Слави Трифонов. Сценаристите бяха ли на протестите? Бяха там и хората на БСП, бяха там и хората на Майя Манолова, бяха там и хората на Демократична България. Аз затова ги тези партии ги казвам, партия на промяната, защото тези хора припознаха легитимното желание на българските граждани да обърнат страницата Борисов и отидоха с тях на улицата. И затова смятам, че консенсусът трябваше именно между тези партии да се реализира, включваме БСП. Между БСП и Има такъв народ. Е разбит. Нали? Видяхме кой, на кого, какво казва. И той, само ако ми позволите, консенсусът беше на прага на реализацията, защото ако Има такъв народ, бяха сменили абсурдната кандидатура на Петър Илиев, този кабинет щеше да мине. Вие видяхте как всички политически формации, преди да Петър Илиев да излезне и да взриви обществото, всичките се криеха зад колективните органи на управление. И Христо Иванов, и Корнелия Нинова, и Майя Манолова казваха, ние сега ще вземем решение, когато Националния съвет, когато не... Това означаваше едно. Това означаваше, бе, на нас не ни харесва, ама ще трябва да ги подкрепим. Вече когато Петър Илиев излезна и си показва психичното разстройство, очевидно това взриви реално кабинетът, който иначе щеше да бъде гласуван. Господин Алгафари, защо им беше толкова важен Петър Илиев, не Има такъв народ? Когато разбрах, че кабинетът няма да бъде подкрепен, когато той е Петър Илиев, колкото това, че почнаха да правят много крачки назад. Направиха веднъж с Николай Василев и с тези хора, които ги бяха избрали. След това направиха някаква крачка с министъра на правосъдието. Да направят и още една крачка с този човек, ще вече да им дойде много, прекалено много да правят отстъпки за това, че има някакъв натиск. Щяхме да имаме и кабинет. Щяхме да имаме, ако бяха направили последната крачка назад с Петър Илиев, щяхме да имаме кабинет, министър-председателя щеше да има такъв народ и целият кабинет щеше да има такъв народ и изведнъж тенденцията щеше да се обърне. Не съм сигурен в това нещо, защото не съм сигурен как щяха да гласуват останалите. Защото всички си намериха някакъв предтекст, за да не гласуват за кабинет на
Слави Трифонов, защото на всички ми беше пределно ясно, че този, който ще ръководи държавата, ще е един човек, който седи на едно диванче, гледа през едно аутокю, което са му написали сценаристите, и дали ще се казва Петър Илиев, се казва Йорданов Николов, е се тая. Той ще да ръководи. И това го разбираха достатъчно добре всички политици, които са съкъла си, и че не може да бъде той. Не е Петър Илиев, не е в министър-председател. Проблемът на всички е в арогантността на Слави Трифонов и начина, по който той иска да командва. Иска да казва аз, аз, аз. И по начин, който преди Петър Илиев започва да говори на Христо Иванов, започва да говори на другите, аз съм този, който ти, кой ще ми предлагаш. Този език на онези хора не им хареса. Така че, каквото и да беше, Петър Илиев, махна ли, не махна ли, най-вероятно ще се намерят други причини, за да не го гласува. Сламени ли бяха тези хора? Самия факт, че господин Трифонов отстъпи на няколко пъти, за да продължи диалога, самия факт, че всеки път, когато той отстъпи, диалогът продължаваше и останалите политически формации влизаха в разговори, приоритети, какво ли още не, в крайна сметка изплува като консенсус. Тоест, нали, моят прочит е малко по-различен от този. Аз продължавам да смятам, че кабинет щяхме да имаме, но така ли, че това е в миналото. Те двамата смятате, че кабинет няма да имаме, независимо на кого президента трябва да връчи третия мандат. Единственият шанс е има такъв народ да господин Тошко Йорданов изведнъж да стане най-благия човек в парламента и да отиде да се прегърне с всички, с Христо Иванов, Корнелия Нинова и Майя Манолова. Това няма да стане очевидно, така че по-скоро кабинет няма да има в това. Продължавате да говорите за някакъв Тошко Йорданов. Тошко Йорданов е един служител, който ходи и даже прави пресконференция сам с лидера си. Лидера му казва, ще направиш едно, две и три. Аз този лидер, няма как, вие сигурно познавате господин Трифонов, аз няма как да знам дали Тошко Йорданов си получава нарежданията от господин Трифонов или от пряката връзка с централата на 7-8 ТВ. Нямам идея какво случва. Аз виждам, че той е човекът, който всъщност взима решенията в парламентарната група в Народното събрание. Аз съм склонен да се съглася, че господин Трифонов може би му казва. Вероятно сте виждали, че през цялото време си комуникира през мобилния си телефон с някой. Аз не го знам. Всяко решение, което се взима, включително решения, които председателката на събрание не ги очакваше и не ги знаеше, което е най-висшият орган на държавата, най-високо стои. И тя се почувства изключително нелепо и неловко, защото решенията не се взимат там. Тук се съгласен. Някъде друга да се взимат. От кой ги взима решенията? Сигурно е Слави Трифонов. Слави Трифонов ли ги взима решенията или някой, който дърпа конците на Слави Трифонов? Няма как да знаеме. Аз лично съм противник на тезата, която се шири, че дългата ръка на Доган всъщност казва на Слави Трифонов какво да прави. Това е теза, която се припознава от в момента абсолютно изолираната бивша управляваща партия, която всъщност иска да каже, че ето проваленият проект Трифонов е, нали, ДПС, затова единствения шанс е ГЕРБ. Това е теза, която според мен не би се припознава в широк обществен кръг и Слави Трифонов сам, според мен, си взима решенията. Той затова ги взима грешно, защото когато си отстъпил и изпитваш удоволствие да не се показваш публично, както сам той заяви, губиш контакт с реалността. И работата на неговите хора в Народното събрание е да му кажат, абе, тук няма много да стане точно така работата. И господин Тошко Йорданов, затова казвам, че той е ключов, защото той е там. Би следвало да му каже в Бояна или там, където се намира господин Трифонов, че бе, тук е лошо. Господин Алгафари? Слави Трифонов... Вижда ли се дългата ръка на Доган? Ето, веднага привидяха комисията Буджак. Как беше създаден? Ще привиждаме. Сега, да, аз, например, веднага му кажа, че една икономическа групировка седи за Да България и там със сигурност е дългата ръка на един олигар. Със сигурност можем да кажем, че БСП също седи дългата ръка на еди кой си там виждържанчев. Всички глупости мога изгорим колкото искам. Факт е това обаче, че Слави Трифонов излезе съвсем ясно през неговата телевизия. Каза аз. Аз, аз и пак аз. Аз съм човек, който ще определя. Напълно наясно е, че председателят на най-голямата парламентарна група в Народното събрание ходи при диванчето и обслужва с въпроси лидера си. Нали? Което е пълен абсурд. Нали? За съжаление, това се случва. В един човечец, който седи по една тениска на едно диванче, заповядва на председателката на Народното събрание на Република България да напусне залата, което също е абсурд. Това е Слави. За кой го движи отзад или отзад? Факт е, че той го каза, аз го правя. И всичко тези негови хора са абсолютни
послушни санамбули, които ги товарат като овце в един рейс, докарват ги като точно като някакъв добитък, вкарват ги в едното събрание и ги карат да гласувате. Червено, синьо, червено, синьо. Това не са народни представители. Това не са хора, за които тук говорим, че някой ги бил избрал и че очаквал. Нищо не се очаква. Това са хора, които даже не знаят защо са там в момента. Аз дори мога да допълня, че това не е, не за първи път е така. По принцип, в българския парламентаризъм, българския народен представител не представлява народа, както пише в Конституцията, той представлява волята на неговия лидер. Със сигурност има група народни представители, аз познавам такива в Има такъв народ, които не са във възторг от това, което се случва. Ама седете си мълчат, господин Василев. Ами това вече е личен избор. Аз също смятам, че не е редно да се мълчиш. Разбрана партийна дисциплина. Така е, да. Тук съм съгласен. И другото нещо е безумният страх, че във всяка една крачка, която направиш страни от волята му, нали, ти ще бъдеш посочен и след това премахнат. Изчезваш, нямат. И това го видяхме при тях, колко е изключително лесно да махнеш кандидат за министър-председател, така му някакъв министър, така му някакъв народен представител. Слави е всемогъщ в групата си. Той решава, той взима решенията, той ги насочва да като си поиска. И съответно, или ни прави на маймуни, или ще ни изкарат. Българският парламентаризъм функционира по този начин. И редно е, ако сме анализатори, да кажем, че това не е новост. Депутатите на господин Борисов в предходните парламенти бяха абсолютно същите. Винаги е било така. Депутатите на госпожа Нинова същите ли са? Не, в депутатите на госпожа Нинова има повече личности, но те следват твърдо партийната линия, която апропо трябва да добри думи да кажа за госпожа Нинова, защото тя влезна в ролята си на трета политическа сила, нещо, което сигурност не й харесваше и се държа доста достойно в това народно събрание. Нямаха абсолютно никакви претенции в нито един момент, освен разговорите да вървят. Така че след политическите формации, които се радват на повече успех и подкрепа, според мен, на новите избори, които се задават, БСП сигурност са сред тях. Две в едно или ще гласува българският народ в три поредни седмици. Това няма ли да го умори? Със сигурност ще го умори, даже да е две в едно, то ще станат пак поне два избора ще има, защото ще има най-вероятно втори тур. Ще го умори, но не го уморява толкова самият факт на ходенето до избирателната урна. Уморяват го всичко това, което се случва, което го гледаме. Защото в един момент започват се замислят, аджеба, ако това ми е народният представител, представете ли си аз какво съм? Когато излиза един човек и обяснява за задните части на една народна представителка какво трябва да направи. Или че някаква друга била булонка. Или имаш още по-обидни истории. Някой е щял да набие друг, защото го би обидил. И така и тогава си замисляш аз за кое да гласувам? За такъв тип, за тази чалгия в политиката ли? В един момент хората може да се отдръпнат. И не да се измурат от ходенето, а да се измурат от изключителната простотия, която излъчват нашите народни представители, като цяло даже. Защото го позволяват и другите да се случи. Какво ново би възпроизвел един нов избор след два месеца? Ами, вижте, аз тук съм склонен да съглася с това, което каза господин Алгафари, че наистина българският парламентаризъм е такъв, че избора на българските граждани, на индивидуални акт да отиваш да гласуваш, не е посочване на това кой да ни управлява, а ти посочваш кой искаш да отиде там в този кюб народни представители, които очакваш да се държат възпитано достоинство, с достоинство и да представляват интересите на държавата. Само че тези хора там представляват първо партийните си интереси, второ личните си интереси и накрая, евентуално, ако се стигне до интереси на държавата, може да поработим и за това. Това български избирател идеално го е разбрал и за това аз не смятам, че той има проблем да отиде да гласува 3-4 пъти, ако трябва. Ако обаче политическата система му позволяваше на този гражданин, той да потърси отговорност, той да посочи формула за работеща власт. В българския парламент формулата за работеща власт, както виждаме, не зависи от волята на българските граждани, а зависи от възпитанието и културата на българските депутати. Нещо, което виждаме, че не е нито на нивото, няма и да бъде на нивото, защото трябва тотално да сменят те емоции, които очевидно са негодни да бъдат там. Затова казвам, че трети избори не са нищо фатално, ще се произведат. Избори 2 в 1, според мен, няма да се направят. Днеска президента излезе и каза, че това не е в духа на Конституцията.
и българските граждани ще трябва да си направят изводи на база на поведението на сегашните народни представители. За целта обаче този народ, това народно събрание трябва да избере дата. Трябва да гласува дата за президентските избори. Трябва да се съберат, по някакъв начин да се разберат. Пак. Вижте колко е идиотско. Те не искат да си говорят. Не желаят. Аз не виждам те как ще определят дата за президентски избори, камо ли как ще оправят актуализирането на бюджета. Камо ли как да гласуват някакви други важни неща, за които са били избрани ушким. Защото се оказа, че нашите народни представители, ако тръгнем да правим разрез на политиките, за които те трябва да се борят, аз лично не мога да направя никаква разлика. Аз не знам кои казват твърда, че са леви и какви са им левите политики, кои са десните и каква е дясната им политика точно и кой какво представлява в този народ, това народно събрание. И аз смятам себе си за средно интелигентен човек, който чете от тук от време на време, гледа телевизии и така пушки подразбира нещо. Как да определят обикновеният човечец, който не се занимава с политика, не е чел толкова добре, какво точно тези партии му предлагате, какво му предлагат? Всичките говорят едно и също. И за да се оказа, че БСП... Формулата знаете ли каква е? Не. Президентска република. Не, има и по-добра формула от това, може би. Това да се намериме цар да си го туриме, хан да си поставиме. Има и друг вариант. Ето в Сирия го има. Башар Ал-Асад, диктатор, който решава всичко наведнъж. Или в Северна Корея. Също това е вариант. Вариант има на управление на държавата. Нямаме никаква представа. Нашите политически, така наречени субекти, които ги имаме в Народното събрание, за какво се борят. Вижте как БСП... Не, имаме представа за какво се... Не, нямаме, за съжаление. БСП изведнъж отиде да преговаря с една крайно неолиберална ушки икономическа политика на Слави Трифон. А те са ушки, казват твърдо, че са леви. Как? Нерде това, нерде това. Нерде Казерицър, къде се разбраха за данъците, като малко преди това говориха по един начин, това заговориха по друг начин. Как да се разберат за неща, примерно за тия пенсии, за това, което говори Николай Василев, след това се опита да говори и другият пишман премиер тогава. Как, на коя основа, на кое? Коя е политиката? Ми няма. Обаче политиките се били припокривали над 90%, така казват. Да. Хубаво е човек да има критичен поглед върху случващото се, както господин Агафари, но хубаво е, като имаш критичен поглед, да можеш да предложиш и решение. Преди малко той усмива решението за президентска република, но президентската република реално връчва отговорността от управлението на държавата в един човек. Това е така. Ние всички знаем Велико народно събрание. Аз това не го коментирам. Тук е поле между ние, публичните коментатори, трябва да способстваме за дебата в обществото да се развива. Очевидно тази парламентарна форма на управление, ако това по-ясно виждате, че не работи, не знам какво трябва да се случи. И само казвам във вашето студио, така както казвам навсякъде, че първо действията на президента като пряко избран от народа си личи какво произвежда. Той е най-адекватният на политическата сцена със сигурност. Второ, хората искат правителство, хората искат решения на проблемите, които са адски много. И когато ние сме си поставили нашия политически суверенитет на културата на господин Тошко Йорданов и госпожа Татьяна Дончева, за те да могат да се разберат, за да имаме правителство, очевидно тая формула трябва да се преосмисли. Изчерпана ли е тази формула на парламентарна република? Не, смятам, че не. Напротив, там трябва да се потрудат още повече тия хора, които са така наречените политически партии. Защото те се трудят има... 30 години вече, да, те колко да, повече да се трудят. Но това е нещо ново процес. Може да се роди. Е как? Нали дойдоха новите? Сега и ги има такъв народ. Са тук чисто нови, блестящи. Къде ни говори за нова формация около Кирил? Къде ни е големият проблем? Ако отидем на президентска република, да кажем, че ето в момента Господин Радев е изключителен, много добър, намира някакви варианти. Но говорим за конкретна личност. Не говорим за институция. Не. И когато махнем конкретната личност господин Радев, защото в момента той е много добър. И аз си представям при едни избори, в които, примерно, след втория мандат на Радев, се кандидатира Слави Трифонов за и няма да го президент. Избират, не съм много сигурен. Или пак Тошко Йорданов. И се обединят с 3-4 души, които да го избутат. Дебатът за промяна на държавното устройство няма да се случи следствие на един човек събудил се, предложил нещо. Това е дебат, който ще включи всички парламентарни, всички политически партии, НПО-та, професори и така нататък. Това, за да се заговори за този дебат, е началото
на решението. Това не значи, че ние ще преминем автоматично към президентска република. Президентски републики има много. И в Русия, и в Беларус, и в Съединените щати, и в Франция. Нали, това са различни държави. Този дебат би могъл, смятам, че той е необходим да се проведе в българското общество, за да може поне да си поставим някои въпроси. Ние пак можем да останем в парламентарна форма на управление. Финални думи. Само че бихме могли да усъвършенстваме тази парламентарна република, защото тя не работи. Финални думи, господин Алгафари. Се занадявам в края на краища да се съберат мъдрите хора в държавата, по-мъдрите политици, хората с опит, да седнат и да преодолеят егото си и да се разберат по някакъв начин, поне за някакъв период от време, да съставят сега правителство още във втория кабинет. Във второто на тези избори. Не трябва да отиваме на трети, защото на третите ще изпаднем в абсолютно същата ситуация. Да видим дали ще се случи този диалог. Дай, благодаря ви, господа, и до нови срещи. Сега следват рекламите, ви останете с нас.